Здравейте, съграждани! Здравейте, люлинчани! Намираме се на прага на едни много важни избори. Именно местните избори. От тях ще зависи в каква среда ще живееме през следващите 4 години. Всички говорим за промяна. Но не тази промяна, която ни се натрапва. Ние имаме нуждата от реална и компетентна промяна. Тази промяна, която може да подобри в значителна степен качеството на живот в нашия район. Имаме нужда от това. Затова ви призовавам да загърбим апатията. И масово на 29 октомври, гласувайки с бюлетина номер 86, да подкрепиме нашия отбор, защото той може да донесе необходимата ни промяна. Защо? Защото Люлин е нашия дом, той може да бъде уютен, чист, зелен, подреден, сигурен и достъпен. Можем да го направим заедно. Победа! Гласувайте за Тони Попов, кандидат за кмет на район Люлин с бюлетина 86 и не забравяйте, купуването и продаването на гласове е престъпление.